Корнелия Нинова толкова се оплаши, че Ваня Григорова може да победи, че иска подкрепата. Ние не, че я предлагаме. Нали, просто призовах хората да си изберат между държавната собственост и държавната сигурност, което си изберат, толкова се оплаши, че Ваня Григорова може да спечели в София. Уж не е кандидат. Вече приказките за синя София отпаднаха, за че комунизма е лош отпаднаха. Даже сега много интересно ще бъде там паметника на Съветската армия, какво ще решение ще вземе Терзиев, ако е кмет или общински им съвет. То ще им се върне всичко.